Благодаря. Господин Стойнев, изумително лицемерие от Ваша страна. Естествено, че вотът на доверие иска политическа дестабилизация на правителството, защото това е неговата цел. Ако искате, наричайте МЕЧ популистка, антисистемна или каквато и да е партия, но тя се бори с системата, създадена от Борисов и Пеевски. Корупционната система, в която Вие добре вече функционирате. Искам да Ви кажа, че това, което Вие направихте с участието си в това правителство, Вие, Гуцанов, Иван Иванов, Зафиров, Кирил Добрев, е най-голямото. Здравей, Иванка, как си? Изглеждаш чудесно, усмихнат си. Пенсионерите не са усмихнати, да знаеш. Изглеждате ужасно отстрани. Аз съм стоял 10 месеца отзад, съм гледал как говорите точно обратното. Вие станахте най-големите врагове на собствените си избиратели, господин Стойнев. И сега тия глупости, които говориш тук от трибуната, още повече дразнят вашите избиратели и българското общество. Що предадохте българските пенсионери? Къде са ви политиките социалните за българските пенсионери? Защо предадохте българските майки? Помните ли за втората година какво говорихте на майчинството, когато преди 10 месеца и говорихте тия неща? Къде изчезнаха тия неща? За хляба също, да, оттам ми казват колегите. Кой от избирателите ви на вас иска въвеждане на еврото? Би ли ми казал? Има ли един такъв избирател на Българската социалистическа партия? Какви романтични времена? Гуцанов, той Барни Ръбъл, не ми казва с какво се занимавам. Кои романтични времена предстоят пред европейското бъдеще на България? На тебе ти говоря, не ми и ръкомаха е такъв. Защо гласувате като патерица на Пеевски? Всички ви знаем, че сте патерица. Така че Хасан Адемов, вас скоро няма да ви има. Тия празни приказки, дето и говорите от тук, нищо не могат да постигнат. Използвам възможността да отговоря на господин Стойнев, защото ме обвинява в реакция спрямо тях. Едно време питах Корнелия Нинова, що след тебе те праща на конгресите на ДПС. И тя каза, че ти там си позициониран и така било най-безболезнено минавал конгреса, като отидеш да ги поздравиш за избора на Пеевски. Може да я питаш. Говоря ти на ти, защото се познаваме. Господин Адемов, не само менталното и физическото ви състояние в момента не позволява да сте по-агресивен, но искам да ви кажа нещо друго. Вие сте 25 години в този парламент и сте част от един модел на Доган, който, за съжаление, си отива да дойде още по-страшния модел на Пеевски. И ако ми кажете 3 неща, които сте направили за 25 години в полза на обществото, истински неща, ще бъда много благодарен, защото в моите очи, като страничен наблюдател доскоро, вие сте един човек, който излиза, говори празни приказки. В социалната система много кратко управлявахте, аз си спомням кога. Аз не искам да съм много дълго в този парламент. Въобще не искам да съм 25 години. Искам да съм достатъчно дълго, за да ги няма Борисов и Пеевски. Благодаря. Благодаря. Уважаеми български граждани, уважаеми дами и господа народни представители, ние от парламентарната група на МЕЧ ще подкрепим с абсолютна увереност този вот на недоверие, защото каквато и тема да изберем за вот на недоверие към това правителство, тя ще е актуална. И няма мотив, няма еврозона, няма никакво оправдание, което да разубеди МЕЧ, че правителството на ГЕРБ и на Пеевски, подкрепено от Има такъв народ и БСП, трябва да си ходи. За съжаление, той е подкрепен от Продължаваме промяната Демократична България. Преди няколко дни с 30-дневно закъснение ние видяхме данните, публикувани от Теменужка Петкова и Министерство на финансите към 30 май. Тези данни са за бюджетен дефицит от 2,6 милиарда лева. Само след 2-3 месеца този бюджетен дефицит ще надмине 3% от брутния вътрешен продукт и ние ще влезем в процедура по свръхдефицит. Вариантите са два. Или ще се наложи актуализация на бюджета през октомври, която да ви спои още повече, за да стоим тук и да се принуждаваме да се гаврите с българските граждани при приемане на нов фалшив бюджет, или ще урежете капиталовата програма, която и без това е раздута, и ще прехвърлите 5, 6 или 7 милиарда лева, за да компенсирате дефицита. В бюджета бяхте заложили нереалистично 18,3 милиарда лева приходи, повече приходи през 2025 година, а през първите 5 месеца влезнаха само 3,2 милиарда лева повече. От тези 18 милиарда бяхте заложили повече 6,2 милиарда лева по ДДС.
През първите месеци, 6-5 месеца, влезнаха само 1 милиард от ДДС, което е 1/6 от повече предвиденото и което ще доведе до 6 пъти по-малко приходи от ДДС на края на годината. 19 милиарда предвиден нов дълг в началото на бюджета означава, че Вие като правителство и Вашия финансов министър е знаел, че залагате нереалистични данни, че този бюджет ще се провали, че този бюджет е създаден само и единствено за влизане в еврозоната и да бъде измамена една администрация на Европейския съюз, която ни приема в еврозоната по политически причини, но не и по икономически и не по конвергентни. Ако не паднете с вота на недоверие сега или не паднете с някои от следващите вотове, защото ние няма да спрем, догодина, уважаеми български граждани, Теменужка Петкова като финансов министър ще ви предложи увеличаване на данъците. Няма друг начин да се компенсират такива дефицити в бюджета за 2026 година и сигурно отново ще се опитат да ви излъжат. Този бюджет е с фалшиви приходи, с фалшиви разходи, с фалшива инфлация, с фалшив дефицит и е направен от едно фалшиво правителство. Ако бяхте се вслушали в разума на опозицията, щяхте да знаете, че чрез одържавяването на Лукойл, одържавяването на ЕРП-тата, връщане контрола над златни находища и други ценни метали, чрез прехвърлянето на хазарта в държавата и забраната за осъществяване на хазартна дейност от частни оператори, Вие щяхте да имате тези 15 милиарда лева, които не ви стигат. Независимо, че темата днес е за провал във фискалната политика на правителството, аз искам да ви кажа, че някои от вас ги познавам. Вие сте срам и позор за българското общество. Вие продължавате дългогодишната грабежна политика на ГЕРБ. Вие прикривате измами, правени от ГЕРБ и техните служебни правителства на Главчев през последните години. Колегите от „Има такъв народ“ и БСП сте омаскарени тотално, като с палмови листа, с които криете срамотиите, които правят мошениците във всички ведомства на държавата. Вие нямате подкрепа извън тази зала. Прикриването, че правите нещо добро за обществото, че ще вкарате България в еврозоната, не могат да оправдаят това, че ако отидем на избори, Вие няма да получите тази подкрепа, 2 партии от вас няма да ги има и Вие не можете насила да участвате тук и да се правите на избрано от българския народ правителство. Вие излъгахте българските граждани, Вие сте навели глави и Ви е срам днес от това и ви казвам, независимо какво стане тук, времето ще бъде най-големия ви съдник съвсем скоро. Когато ние дойдем да управляваме, ще видите как се прави истински. Оставка!